Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие гледате България в 60 минути. Учениците от 5 до 12 клас остават в онлайн обучение до края на януари. Решено е. Подробности има на сайта bntnews.bg. Публикували сме линка и във Facebook страницата на предаването. Обстановката на много места в страната остава напрегната заради обилните валежи и това ще е основен акцент в следващите минути. Ще проследим ситуацията на живо от Югозападна България. 11 души пострадаха, след като кално свлачище събори къща в Смолян. Платформа помага на незрящите хора да творят музика. Какви са трудностите им в условията на пандемия? Днес ще бъдем в Хаджидимово, Петърч, Прохода, Шипка, Смолян, Благоевград, Русе, Пловдив, Варна, Велико Търново. Виждате всичко това на картата на България. Антония Сокалинска ще се включи днес от района на Гоце Делчев, Гергана Гайдарова от Петърч, Деси Петкова предава от района на Връх Шипка, Величка Петкова от Смолян. Здравейте, колеги! Колежки предимно са в прозорчетата на вашите екрани. Радвам се да ви видя, макар че ще стане дума за лошото време и последствията от него. Галена Паскова ще се включи от Пловдивско, Нивелина Нягова ще е наживо от Варна, а Зорница Илиева от Велико Търново. Виждате, не можем да поберем всичките ни репортери, които предават наживо днес само в един екран. Започваме. Свлачище затвори за часове пътя между Банско и Гоце Делчев, като десетки шофьори останаха блокирани. Сред тях и наш екип. Заради проливните дъждове бяха наводнени и много земеделски земи в района на Хаджидимово. Водата е на метри от последните къщи. Спасителни екипи изграждат изкуствени диги, за да я спрат. Придошлите притоци на Марица заляха пътя между село Бластка и Хаджидимово и той пропадна. Такава е общата картина. С повече информация за ситуацията в Благоевградска област включваме Антония Сокалинска. Антония, дали е отворен вече пътя? Разбрахме, че и вие бяхте блокирани. И успяхте ли да стигнете до Хаджидимово в крайна сметка, макар че като гледам май мисията е била неуспешна? Здравей, Мариана. Изключително усложнена е обстановката в Югозападна България, цяла Югозападна България след проливните валежи. Тежко е обстановката по поречията на реките Струма, Места и по техните притоци. Тук свлачището, най-голямото свлачище в региона, остава все още неразчистено. Десетки свлачища се активираха днес в Югозападна България, като най-голямото е това на пътя Банско Гоце Делчев, който е второкласния път, който води към Гърция. Виждаме всъщност първите коли, които току-що преминават. Свлачището е разчистено от пътя, всъщност се оказва току-що. Иначе, то беше активирано около 12 часа. Тонове, кал, скали и дървета паднаха на пътя и повече от 4 тежки машини, те станаха 5 в късния следобед, работиха тук неуморно, за да разчистят стотиците тонове кални маси. Други по-малки свлачища паднаха на пътя в общините Санданс, Гоце Делчев, също и на територията на Банско имаше доста свлачища. Те са по-малки и към момента няма информация за други затворени пътища. Днес по обяд всъщност пропадна пътя между селата Блатска и Хаджидимово, една от най-сериозните ситуации в Югозападна България. Сутринта река Места заля пътя, а около обяд той беше отнесен. Пропадна и моста, който всъщност свързва Блатска и Хаджидимово. По наша информация там няма бедстващи хора, но положението е наистина доста тежко. В Хаджидимово пък водата е заляла цяла махала, около 40 къщи са засегнати, а по наша информация водата е около метър. За щастие преди около 2 часа горе-долу дъждът спря да вали. Към момента хората са се заели да отводняват домовете си. Ние сме се запътили натам, но поради свлачището останахме блокирани тук доста време. В новините всъщност ще се опитаме да покажем на нашите зрители каква е актуалната обстановка в района на Хаджидимово.
Река Места, река Струма и техните притоци на много места излязоха от коритата си. Залети са много земеделски имоти по поречието на Места. Видяхме, че в село Места, което е тук близо до района на свлачището, беше залят стадиона. Водата беше стигнала много близо и до детската градина. За щастие няма информация за бедстващи хора и сериозно наводнени къщи. Частично бедствено положение пък е обявено в община Струмяни заради повредена дига там. Река Струма също значително повиши нивото си и се наложи днес хора да бъдат евакуирани. Това става въпрос за три къщи, които се намират до коритото на река Струма и са в покрайнините на Благоевград. Същите хора пострадаха преди години, през 2010, когато Струма отново напълни коритото си и те бяха изкарвани с лодки от там. Това е актуалната обстановка към момента в Югозападна България. Намираме се в района на свлачището, което към момента продължават да разчистват. Пътят всеки момент ще бъде отворен. Видяхме няколко коли, които спряха да преминат. Явно сега ще пуснат и другите. Антония, много ти благодаря за подробната информация. Антония Сокалинска с подробности за информацията за ситуацията след дъждовете сериозните и свлачището, което затвори за часове пътя между Банско и Гоце Делчев. Дано нашият екип наистина успее до емисията на Посветил нас в 6 часа да стигне до Хаджи Димово, за да може да получим и оттам актуална информация. Бедственото положение в Софийското село Петърч остава. Улиците и къщите продължават да са във водата и втората река в селото излезе от коритото си през нощта. Включваме оттам сега Гергана Гайдарова. Гери, здравей! Здравейте! Вече втори ден хората в село Петърч се борят с високите води, които тук не са виждани от 2005 година. Слава Богу, към момента не вали в селото, но водата продължава да приижда, макар и по-слабо. А причината, може би, е язовир Бистрица, който е в близост и при който водите все още са високи. При другия язовир в общината, язовир Маслово, вече нещата се нормализират, но така или иначе една тежка нощ са изкарали хората в Петърч, включително и собственичката на къщата, в която се намирам в момента. Тя е майка на моята събеседничка Сашка Стефанова, която, доколкото разбрах, рано сутринта сте получили. Сутринта в 6 часа получихме обаждане от майка ми. До 12 часа сме били тук. Нямаше такова високо ниво на водата. Имаше в едната част на двора имаше вода, но не беше залято чак толкова много. От 6 часа до 7 часа, значи се качиха 3 плочки, водата дойде до това стъпало. От 9 часа работят 3 мотори, които изпомпват водата, за да не допуснем да влезе водата в самата къща. Продължава да приижда вода, просто коритото е пълно на реката, отстрани около коритото също е много пълно с вода и евентуално за нас може би е изпуснат някой от язовирите, идва приливна вълна, която залива всички къщи. Тук ние сме в ниската част на селото и нивото на водата е много голяма. Виждаме, че всъщност двора ви все още е под вода. Е под вода. От 9 часа работят 3 мотори. В момента още един го подготвят да го пуснем. В същото време един от синовете ми отиде да вземе още един мотор да докара, за да не допуснем водата да влезе вътре в къщата. Кажете, има ли щети съвсем накратко? Щети... При животните за сега то се напоява самата къща, дърпа влагата нагоре и в последствие всичко започва да се пука отвътре от самата влага. Както разбрахте, хората все още са притеснени в село Петърч, защото водата продължава да приижда, макар че е отводнена част от двора на къщата, в която се намираме, но все пак притеснението остава и към момента. Доколкото разбрахме от кметството, ще се търсят възможности за компенсации за щетите, които са нанесени тук, а те не са малко. Това е от Петърч за сега.
Благодаря ти, Гери. Вероятно проблемът с толкова много наводнени райони в страната идва и от това, че вали дъжд, а не вали сняг. Както си му е ръда по това време, снегът се трупа, докато водата нанася щети моменталически. Към едно място, където обикновено вали сняг по това време, снеговалеж обилен и днес имаше на прохода шипка, машини на пътноподдържащата фирма обработват прохода. Навръх шипка има образувала се снежна покривка. Сега виждаме картина вече, надявам се, оттам. Проходим ли е прохода при зимни условия, ще разберем от Деси Петкова. Здравей, Деси! Здравейте, ние сме на връх Шипка. Да, проходът е Шипка, е проходим при зимни условия. Пет машини на пътноподдържащата фирма през целия ден почистваха и опесъчаваха прохода. Към момента няма проблеми. Както виждате, движението е нормално. Забранено е движението на тежкотоварни автомобили. А тук на връх Шипка снежната покривка е около 1 метър. Температурата е около минус 4 градуса. Затворен за движение е пътят Шипка-Бузлуджа през целия зим сезон. Както знаем, много младежи предпочитат този път и нарушават правилата, за да правят така наречения дрифт, което създава, разбира се, проблеми. Много от тях засядат в преспите и са нужни много човешки ресурси и техника, за да бъдат извадени. Иначе днес в Старозагорска област имаше няколко проблемни участъка. Тази сутрин на пътят Стара Загора-Казанлък в районът на село Черганово падна върху пътното платно скална маса, която беше по чистена от екипите за близо около 2 часа и не се наложи затварянето на пътя. В старозагорското село Казанка река Османска излезе от коритото си. Тя не нанесе поражение, тъй като, доколкото разбрахме, е заляла само една от междуселските улици. Веднага е пратен екип, който е отводнил и към момента няма проблеми. Проблеми имаше и в Стара Загора. Там езерото Загорка излезе от коритото си, тъй като нивото му заради проливния дъжд се е повишило с около 30 см, но водата е заляла само зелените площи в намиращия се около него парк, така че се наложи шлюзовете да бъдат изпуснати и в момента водата контролирано се изпуска. Иначе тук, днес в Старозагорска област, падналото количество валежи 25 литра на квадратен метър. Най-много са паднали в община Павел Баня 35 литра на квадратен метър. Няма проблемни водоеми, няма и населени места без електрозахранване. Деси, благодаря ти за това пряко включване от прохода Шипка. След малко пряко включване от Смолен, след свлачището, при което пострадаха хора. Ще проследим и ситуацията в Пловдивско. Вие сте с България в 60 минути. Ето какво още ще видите до края на предаването. Готови ли са аптеките да заработят с електронни рецепти? Сдружение ремонтира безвъзмездно градските часовници в Русе. Няма нищо по-хубаво от лошото време за фотографите във Варна. Във фокуса им днес 5 метрови вълни на морската гара. Ще стигнем и до вълните, малко по-късно обаче сега, защото става дума за аптеките. Те са ни фокуса. По-малко от 10% от тях в Благоевградска област имат готовност да работят с електронни рецепти. Останалите все още не са снабдени с необходимия софтуер. До края на април цялата аптечна мрежа в страната трябва да е готова да отпуска и продава лекарства чрез електронни рецепти. За целта ще е необходимо и лекарите, и стоматолозите да имат инсталирани съответните програми. По данни на регионалната фармацевтична колегия, в Благоевград само около 15 от аптеките в региона имат необходимия софтуер за продажба на лекарства чрез електронна рецепта. Останалите все още чакат да бъдат снабдени с него. След инсталирането му ще се ограничи риска от неправилното разчитане на рецептата или предписване на неподходящ медикамент. Според аптекари от областта, промените в изписването на лекарства ще създадат временни затруднения, които няма да се отразят на пациентите. Ами при положение, че се готвим 20 години за нещо, което тръгна сега, ние трябваше да имаме помпозен старт, трябваше системата да е подготвена, трябваше да бъде направена оценка на въздействието.
Иван Марев преди 2 години отвори аптека в малката община Бобошево, а на нея разчитат и хората от близките села. Все още обаче не може да обработва електронни рецепти, но вече е подал документи за новия софтуер. Софтуерът е наличен в фирмите, които обслужват аптечната програма. Той е въпрос на време да се свалят от всички аптеки. И той е безплатен за сваляне, но примерно има месечна такса, която се плаща всеки месец. От фармацевтичната колегия в Благоевград твърди, че промените ще затруднят финансово аптеките най-вече в малките населени места. От тук на седми се очаква аптечно складове софтуер да въведе такси за обработка на всяка рецепта. Тези такси те трябва да дойдат от някъде. Нали си представят от кой ще дойдат тези такси? Съответно, доколкото ви разбирам, това ще доведе и до поскъпване на някои от лекарствените продукти. Лекарствата по лекарско предписание, те са доста така фиксирани, доста тесни са диапазоните, в които могат така чисто маркетингово да мърдат цените. Но лекарствата, които са без лекарско предписание, хранителните добавки, козметичните продукти, те със сигурност ще мърдат посока нагоре. За да могат да компенсират тези разходи, които се вменяват в законодателството. От Министерството на здравеопазването твърдят обаче, че новият начин за продажба на лекарства няма да се отрази на цените им. Казаха още, че не са предвидени средства за подпомагане на аптеките за инсталиране на софтуера. Краткият отговор от Министерството на здравеопазването е не, няма, вие сте търговци, оправяйте се. Аз питам, ние не сме ли част от системата по здравеопазване? Системата по лекарствоснабдяване не е ли част от системата за национална сигурност? Видяхме, че 2020 година беше на ръба, застрашена не само България, естествено, и много държави в света, системата им за национална сигурност, особено в началото. Китай и Индия прекратиха доставките на изходни материали и ние нямахме лекарства. Информацията в електронните рецепти няма да може да се променя и в досието на пациентите ще се пазят данни за получените лекарства, а някои медикаменти, като наркотичните вещества за лечебни цели, ще продължат да се изписват и на хартиен носител. Сега извън прозата и актуалността. Знаете ли, че първите градски часовници след освобождението са заработили в Русе? И тези устройства, които ние сме измислили за да отмерват времето, са сред символите на града. Те обаче изискват специална грижа и внимание. В следващите минути ще ви разкажем за 2 ентусиасти от сдружението Орошчук БГ, заели се с ремонта и поддържането на градските часовници. Здравейте! Намираме се в една от емблематичните за Русе сгради по централната улица Александровска. Тук преди много години е заработил първият истински модерен часовник след освобождението. Повече за него сега ще научим от моите събеседници. Това са Йовчо Стоянов и Александър Първанов, които са се ангажирали с безвъзмездното му поддържане. Здравейте! Здравейте! Кажете ни повече за историята на този часовник. Ами първо за сградата. Това е сградата на Българска народна банка, клон Русе, построена 1895 година. И точната дата на монтиране на часовника още не сме установили, но е в периода 95-1900 година. Ето на това място е бил големия банков салон на банката. Тук е бил основният шкаф с механизма. И от тук нагоре се предава движението за големия главен циферблат, който да се вижда отвън. За съжаление, виждаме, че тук малкият циферблат в кутията липсва. Кажете ни, господин Първанов, трудно ли ви беше да заработи този часовник? Имаше ли необходимите резервни части, за да го накарате отново да тик-так? Часовникът е в перфектно състояние. Поддържане и изработката му е страхотна. Леко почистихме, леко смазахме. Ние сме съвсем в началото. Виждате, че липсва циферблата. Човека, който го е поддържал преди това, го е свалил по някаква причина. Надяваме се заради поддръжка, но за съжаление той почина преди известен в града. Александър Абаджиев се занимава с него, както и Божин Ангелов, бившият директор тук на инспекцията по труда. За съжаление, от съвсем скоро и той покойник, да почиват в мир. Двамата, благодаря на тях, е работил последните години. Защо и как е свален този циферблат, не разбрахме. В преговори сме с наследницата, дъщерята на господин Абаджиев. За съжаление, обаче, тя е в София и
За сега още нищо не може да направим, за да върнем циферблата на мястото. Но в момента часовникът отчита точно време. Да, работи перфектно, поне за сега. Надяваме се да направим някои подобрения по него, за да е съвсем точен. Разбрах, че това не е обаче единственият механизъм с поддържането, на който сте се ангажирали по отношение на градските часовници в Русе. Кои са останалите? Първият часовник, с който аз започнах да се занимавам, е часовника на библиотеката, който през 2014 година пуснахме с съвсем сличен труд и със средства на няколко съученици, които събрахме пари. Следващия часовник, който беше спрял и не работеше по незнайни причини, всъщност няма кой да се занимава с него, беше този на бившето концертно бюро или както по-старите знаят, банка Гирдап. Разбирам, че абсолютно доброволно правите всичко, а иначе разчитате ли на нечия подкрепа? Имам предвид не само на институциите, на други хора, специалисти, дори на финансово от страна на бизнеса, на фирми. Да, задачите, които сме си поставили, не са лесни и изискват помощ. Помощ имам предвид съдействие, помощ административна, помощ и финансова, ако е възможно. Всяка една помощ е добре дошла. Аз ви благодаря за този разговор. Желая ви много последователи в тази благородна инициатива за безвъзмездното поддържане на градските часовници, които са символите на града. Дано да ви подкрепят все повече хора в това. Няма постъпили сигнали за наводнени населени места в Пловдивско. Следи се състоянието на язовирите и нивото на Марица. Сами разбирате, връщаме се отново към темата наводнение и последствията от обилните дъждове. Сега очакваме актуалната информация от Галена Паскова. Галена, здравей! Здравей, Мариана. Както и ти каза, най-важното е, че в Пловдив, в региона, няма пострадали хора, няма наводнени населени места. Започвам обаче с една информация от последните минути. Река Чая е излязла от коритото си и е заляла част от пътя за село Крумово. Това се намира точно над надлеза, ЖП надлеза Крумово, ЖП надлеза Катуница Ягодово. Бързам да кажа обаче, че конкретния участък няма връзка, няма и близки населени места, т.е. няма къщи, няма хора, които биха могли да пострадат. От полицията обаче призовават да не се използва пътя. Иначе, каква е ситуацията днес в самия град Пловдив? Ние се намираме на кръговото кръстовище на Скобелева майка. Едно място, което се превръща в море при всеки дъжд, малък или голям в Пловдив. Така се случи и днес. Всъщност, други проблемни и критични места имаше и в други райони на Пловдив, като Куклинско шосе, съответно булевард Марица, както и подлеза на Гластон. Между времето, в което екипите по отводняване се опитваха да се справят с затлачени дъждоприемни шахти, в социалните мрежи се появиха поредните колажи за Пловдив, в които тук на Скобелева майка виждахме морета с косатки, с рибарски мрежи, дори и с подводници. А в същото време пък хората, които не бяха разбрали, че тук този участък остана затворен за часове, тъй като беше непроходим заради неизползваемото движение, хората не бяха разбрали и чакаха упорито автобусите от градския транспорт, които така и не дойдоха, тъй като участък беше отворен в късния следобед. Каква беше ситуацията днес и защо отново се стигна до това Скобелева майка да бъде затворена, за позицията на хората и съответно какво бяха тук екипите по отводняване, нека да чуем. Чакам автобуса, обаче кога ще дойде, не знам. Затворено е движението. Що ни дават да кажат? Или да пишат някъде? Аз оттам идвам и чакам на спирката. Тук измръзна. От целия град водата върви от запад на изток. Трябва да спре да вали се на ниската точка и се оттича бавно. За съжаление, то не е за първи път това нещо. Както разбрахте, при всеки дъжд такива неща се случват в Пловдив. Каква обаче е ситуацията в областта? Можем да кажем и да успокоим хората, че наистина няма за момента опасност. Обаче продължава да се следи стриктно ситуацията с язовирите и с нивата на реките. Имаше опасност, но от областна управа успокоиха, че към момента няма риск от това да бъде залята пречиствателната станция на село на община Стамболийски, тъй като беше станало
много ясно, че при повишаване на нивото на река Марица има такава опасност. Дойде информация от областната управа късно в следобедните часове, че няма такава опасност. Продължава обаче да се следи ситуацията за село Целапица, защото там заради ерозия е подкопан на единият от бреговете в близост до сметището. Знаете, че там е голямото сметище, в което се извозва боклукът и на Пловдив, и на много други общини. Дали има опасност за замърсяване? Съответно, към момента няма. Такава обаче би могла да настъпи, ако нивото на Марица се вдигне с над метър и половина и съответно водата залее и сметището. Чуйте повече от това, което разбра колегата Златин Бояджиев от кмета на село Целапица. Тогава самия мост ще бъде залят и няма да има достъп от към тази страна на Марица до сметището, но това не означава, че самото сметище ще бъде залято и ще има някакво замърсяване на околността. Вече говорим над 2 метра и повече при повишаване на нивото. Тогава може да има опасност и самото сметище да бъде достигнато от водата. Мариана, накрая трябва да кажа, че по информация на напоителни системи клон Марица, към момента в водните обекти, които се стопанисват от тях, има свободен обем, така че се наблюдават стриктно. Под контрол е и ситуацията с каскада Доспад Въча. Следят се нивата на река Марица, както разбрахте и за информацията, с която започнах. Излязвата от коритото си река Чая в района на пътя на село Крумово. Отново казвам, че опасност за населението там няма. Благодаря ти, Галена, много за подробната информация. За да затворим темата с наводненията към Смолян, където 11 души пострадаха при свлачища в Ромската махала. Кълта събори къща, дете е настанено в болница с наранявания. Включваме Величка Петкова от мястото на инцидента. Величка, здравей! Добър вечер от Смолян. Ние се намираме в Ромската махала на града, която с нощи на косъм се размина от страшна трагедия. Огромно количество пръст и камъни, увлажнени от проливния дъжд, се сличат с нощи около 10 часа и затрупват къщата на семейство Райчеви. В къщата в това време се намират общо 11 човека, 7 деца и 4 възрастни. Тук около мен в момента са почти всички хора от махалата. Хората, които се оказват героите в тази ситуация и при този инцидент, защото още в първия момент, в който хората отвън са видели как кълта се сплича върху къщата, са се втурнали, за да помагат на семейството. Един от спасителите, мога да кажа, Александър, сега ви насочвам към него. Александър, какво видяхте и какво направихте? Първо, добър вечер, госпожо. Ами аз бях един от първите, които са притекал на помощ. Буквално бях по гащи и гол по чехли. Просто като чух едно тътъкане, един страшен звук, излезнах да погледна какво се е случило, дали някаква ламарина или нещо друго, обаче като погледнах, че половината къща е затрупана с скална маса, просто затичах и всички останали покрай мен, дет ме видяха, че търча, сестра ми крещеше, умрели са, и стърчах. През това време бяхме 4-5, като стигнахме там, мъчихме да дигаме едни страшни големи камъни, всички деца бяха затрупани на спалнята с един огромен бетон с камъни, тежеше може би към тони нагоре. 15-16 човека се опитахме да го вдигаме, не можехме да го вдигаме. Други 15-16 човека подпираха покрива. Други хора вътре ровиха, за да изваждаме децата. Едно по едно ги изкарваме, като ровихме като с ръце и пръсти. Като... Ти си изкарал и малкия Александър, който в момента е в болница, така ли? Малкия Александър не съм го изкарал. Аз изкарах майката и още на детенце. Но след като видях малкия Александър, като го изкараха, помислих, че е мъртъв, защото беше целият син, не можеше да диша. Някой от хората му духна в устата и мога се съвзе. След като го изкараха отвънка, на улицата седеше спешния екип, отидаха там, той се е съвзел. И го откараха в болница. Разбрах до тук, до мене и бащата на Александър, Асен Райчев. Кажи ми, как е сега сина ти? По-добре сега. Има 3 такова чупени ребра и утре ще го спишат. Това е чудесно. Вие бяхте вътре в къщата. Затиснах и не помня нищо. За другите. Напълно затиснат? Да, напълно затиснат. Нищо не помня за другите. Какво стана вътре? Разбрах, че къщата е напълно разрушена. Да, да. И дойдаха комшиите да ме спасят. Един по един. Благодарен ли си на комшиите? Благодарен съм, да. Разбирам. Сега искам да кажа, че семействата, които реално остават без дом,
и с едните дрехи на гърба си, вече ще получат помощ. Община Смолян вече настани едно от семействата в общинско жилище. Асен Райчев утре също ще бъде настанен в общинско жилище. Преди малко тук беше и заместник, бяха заместник кметовете на общината. Инженер Мариана Цекова и Марин Захариев, които казаха, донесоха хранителни продукти и казаха на хората, че могат да се настанят в това общинско жилище. Това е от тук, колеги. Благодаря ти, Величка. Наистина положителен развой на иначе драматичната ситуация в ромската махала в Смолян. Хората, които са пострадали, не е сериозно, с изключение на детето, което е с чупени ребра, и общината ще им окаже помощ. България в 60 минути отделя специално внимание на хората в неравностойно положение. Ако сте здрав и прав, както е казал народа, и се оплаквате, че не можете да пиете кафе в центъра, помислете за хората, които и в нормално време имат затруднения да правят това. Как живеят тези хора в пандемията? Нивелина Нягова предава от Центъра за социална рехабилитация и интеграция на хора с увредено зрение. Нивелина, здравей! Здравей, Мариана. Както знаеш, заради пандемията всички ние бяхме лишени от социалната близост. Ние всички бяхме лишени и от физическа близост. На нас ни се отрази това наистина много зле, както каза и ти. Но изключително трудно е било за незрящите хора в България. Защото, както знаеш, те могат да видят света чрез своите ръце, като докосват. Доказателство за техните чувствени и сръчни ръце са тези изделия, които те изработват тук в дома на културата на слепите в Варна. Тези неща ги изработват всеки ден, идват тук, занимават се с това. Сега обаче те са лишени от тази възможност, не могат да ги изработват, не могат да се събират заради частичния локдаун. Какви трудности срещнахте по време на пандемията? Въпросът ми е към Веселина Стоилова, която е омбудсман на хората с увреждания. Здравейте, кажете ни какви трудности срещнахте по време на пандемията? Здравейте, аз имах нещастието да се срещна лично с коронавируса, но всъщност може би и за щастие, защото всъщност го преборихме. Това, което беше по-различно и по-трудно за нас, за разлика от останалите хора, беше основно необходимостта от доставка на лекарства, от извършване на тестване, което обаче много малко лаборатории извършваха тест на място, на адрес. Нямаше и как. Процедурата да дойде при вас, лаборант? Процедурата беше малко смешна, много трудно изпълнима, че първо трябва някой да отиде в лабораторията, да плати таксата и след това да дойдат на място. А то всъщност, ако можеш да намериш някой да отиде там, може и да отидеш. Но това е някаква недомислица според мен. В същото време имаше и недостиг на лекарства по времето, когато ние се разболяхме. Разболяхме се цялото семейство. Да, и вашия син и съпруга ви също имат зрителни проблеми. Да. Нали така? Как успяхте да се справите? С много дихателни упражнения, с хубава музика, с хубави книги и точно с тази арт-терапия, защото аз също се занимавам с приложни изкуства. Искам да ви кажа, че това е нещо, което наистина спасява от лошите мисли и прави човек да се чувства щастлив. Да? Вие разчитате много на асистенти. Имаше ли такива асистенти, които сега в пандемията да са се притеснили, да се заразят и да отказват да работят с вас? Нямаме такава информация. Асистентите спазваха епидемичните правила и си се грижаха за хората. Проблем беше, когато няма асистенти, когато човекът е самотен и той няма на кого да се обади, да му напазари. Добре, че функционираше през лятото една програма патронажна грижа, която мисля, че все още продължава. И тя е европейска. Там човек може да се обади по телефона и да поръча асистент, който да дойде да му напазари лекарства или продукти. И това е много добра идея в време на пандемия. Така, сега имате и други идеи за това как незрящите хора в България да могат да се справят. Тодор Чупанов, той ще ни разкаже сега, който е председател на регионалното звено на Съюза на слепите в България, да ни разкажете вие какви са вариантите пред вас, как може държавата, обществото да ви помогне в тази ситуация. Да, тази пандемия има и положителна страна. Благодарение на нея се оказа именно предоставянето на електронни услуги от институциите за толкова важно, както и обучението дистанционното на учениците. И именно новите технологии
за нас са едно от средствата, които биха подобрили и дават по-големи възможности на хората, изгубили частично или напълно своето зрение, за самостоятелен достъп до информация, за образование, за получаване на социални услуги. И... Имате една много смела идея за виртуален асистент. Смела ли е или всъщност някъде има тази идея? Да, тази идея е може би разработена тук от нас. От няколко години работим върху тази идея. Виртуалният асистент е една социална услуга, нова, която де-факто още и няма в списъка на Социалното министерство към социалните услуги, но тя има възможността, именно е насочена предимно не само за хората с зрително увреждане, защото тя може да предоставя услуги както дистанционно, така и на место, чрез мобилни асистенти. Понеже няма много време да ни кажете как има един асистент, който стои пред компютър и с него се свързва човек, който има нужда от съвет и помощ. Има диспетчер, който се стои на компютър и посредством комуникацията чрез Skype, Messenger или друга, потребителя, който ние, тая услуга е възможна, защото ние имаме вече много потребители, обучени, незрящи компютърна грамотност, чрез говорящите новите програми, нали, специфичен софтуер. Тоест няма да е трудно да се справят с тази. Не. Само да ми кажете, има ли е тази някъде, тази програма прилага ли се някъде в света, в Европа? Мисля, че тя се прилага предимно в социалните услуги за Великобритания. Знам, тя е наречена като Telecare. Услуга. Там доста голяма част от услугите се предоставят дистанционно, вече на по-високо техническо ниво, но ние също можем да постигнем това ниво, особено след влизането на 5G мрежата. У нас, добре, да. Значи не е непостижимо това нещо. Имам от кого да черпим опит, така че можете да се справите. И така, както разбрахте, незрящите хора у нас срещат изключително големи трудности по време на пандемия, защото те всъщност могат да видят света с докосване. И това наистина тях най-много им пречи в момента. Да, хубавото обаче, че се движим напред и се грижим за тях и говорим за тях. За това го и правим, за да даваме гласност и все повече хора да мислят и да обръщат внимание на тези хора. И още по темата. Млад мъж от Трявна е съавтор на първата в света онлайн платформа за незрящи музиканти. Той се казва Станимир Цанков и заедно с колеги от няколко европейски държави е работил за това идеята да стане факт. Днес хиляди незрящи музиканти имат лесен достъп до един богат онлайн магазин, в който не само може да се търгува, но и да се обсъждат и разменят идеи и концепции за музика. Зорница Илиева сега ни среща с Станимир. Зори, здравей! Отзад се вижда и екрана, по който тече, предаването, разбира се. Разбира се, здравей, Мариана, здравей. Надявам се това да са минутките, в които малко да се разведрим от тази картина с наводнение и тревоги на хората в цялата страна и да ви разкажем една поредна добра история. Аз отново я намерих в Трявна. Човека, който ще ви представя, е толкова добър към нас, че дойде от Трявна до Търново, тъй като днес тази зимна обстановка и мен ме притесни. Не знаех дали ще стигнем, какво ще ни се случи, така че аз съм и лично задължена на този млад човек. Той с негови приятели, партньори от няколко европейски държави наистина е посветил няколко години, две по-точно, месеци, дни, часове от живота си, за да направи живота на творците, музиканти, незрящи от цял свят и от България по-добър, по-лесен и кариерата им по-възможна да се случва. Добър вечер, здравей, объркахме ти фамилията, вината е моя. Не, проблем, така или иначе не е често среща. Стан. Да, стан, да, за по-кратичко да няма грешки. Здравейте, много благодаря за поканата. За да бъда искрен пред всички, реално погледнато дойдох поради една основна причина, че вашето предаване не се занимава с политика, за което искрено благодаря за поканата и на Мариана Векилска. Здравейте, добър вечер. Защото наистина политика до тук, благодаря. Искам да представим това, с което
сме се занимавали последните две години с нашите партньори от Европа. Да, нека и на мен, и на нашите зрители, на Мариана да ни стане ясно. Ето ние, Мариана, тук сме отворили на нашия лаптоп, служебен, самата платформа, нали така? Да. Това е първата страница, заглавната, искам да разбера. Ето това наистина е платформа, от която музиканти могат да си купуват различни звуци, да наемат или да участват като тон режисьори и други участници в музикални производства, различни онлайн пазар за музика, но как това е достъпно за незрящите? Най-основното нещо, което всъщност... Никой, докато ни разказва, това е за главната страница, да, реално, да. На soundsite.net. Най-важното, което всъщност е и основната причина, която прави тази платформа единствената в целия свят, наистина единствената в целия свят, е, че кодът, на който тя е писана, е изцяло базиран да може да бъде разчитан от екранни четци за незрящи, за мобилни устройства и за веб. Тоест, това означава, че това, което ние с теб, зрящи двамата, сега виждаме, незрящия потребител, в момента, в който отвори страницата, той ще чува това, което ние може да... Реално, прочете. Точно, едно към едно, абсолютно всичко. Да. Защото самия код, както казвам, той е писан основно за това, за незрящи потребители. Както се вижда, реално погнато и за зрящи няма никакъв проблем. Но разликата е, че абсолютно всяка една кутийка, абсолютно всеки един текст, запетайка, препинателен знак, каквото и да е, се прочита от екранния четец, което е огромната разлика между много платформи, които са адаптирани за и за незрящи. Тази е основно за незрящи, също така и за зрящи. Моля те, кажи ми как на те. Аз съм удивена. Наистина това си представям колко полезно за кариерата, за живота, за контактите, идеите им да реализират своите идеи в областта на музиката за незрящите хора и творци. Колко много потребности ще задоволите по този начин. Но как на теб ти хрумна да се ангажира с това нещо и да си намериш партньори, с които да го направите факт? Реално погледнато, тази идея не е само моя. Да, дори ако трябва да бъда с ръка на сърцето честен, това е в основата е моя колежка от Сърбия, Желика Милошевич, с която се познаваме вече 3-4 години. Работили сме по различни други проекти за незрящи, за слепи. Тоест, нашата работа основно е фокусирана върху предоставянето на повече възможности за хора с увреждания. Като самата тази платформа е реално погледнато продукт от наша обща работа от предишен проект. Тоест, ние надграждахме и продължаваме да надграждаме реално погледнато, защото вече имаме след този проект още 3 или 4, вече малко им загубих бройката, ако трябва да съм Браво, честен. Невероятно. Сега ти предлагам да прекъснем нашия разговор и да подкрепим това, което ти каза, най-вече полезността на вашата платформа, с едно интервю, което днес аз записах по Viber с Хриси Пачалова. Това е една незряща млада музикантка, изключително според мен талантлива певица, която първо е сред първите незрящи таланти, които са тествали тази платформа. Участвала е в създаването и сега вече я ползва на 100%. Там е намерила и своите партньори и приятели, с които е записала тази песен, която сега ще видите. Това е първата и авторска песен с клип, плюс малко от интервю, в което тя разказва за тази платформа. Вижте. Хриси, здравей! Добре дошла в предаването България в 60 минути. Би ли се представила за нашите зрители? Аз съм Хриси, на 20 години, от град Враца. Завършила съм училище по изкуствата, началото с пиано, след това с поп-джаз пеене. А сега съм студентка в трети курс в Националната музикална академия професор Панчо Владигеров в град София. От клипа, който ни изпрати, твой първи авторска песен и клип, виждаме, че си изключително талантлива певица и ти желая хубаво бъдеще. Да станеш известна певица, каквато заслужаваш да бъдеш. Сега искам да поговорим малко за платформата. Как разбра за нея, кой те покани или ти сама предложи да се включиш по разработването и което е отнело няколко години? Аз разбрах за създаването на тази платформа от един проект по Erasmus Plus в Нови Сад, Сърбия.
за който ми каза един мой приятел и сегашен продуцент, реално погледнато, когато бях първи курс. Имах голямо притеснение от това да говоря на английски, да се запознавам с нови хора. И той, за да ме почупи, реши, че този проект е подходящ и мога да се включа. В кариерата на музиканти като мен помага с световната си насоченост, защото могат да се ползват много хора от нея, и зрящи, и незрящи, абсолютно всякакви ползватели. И по този начин творчеството, което правим, усилията, труда, могат да се видят, могат да се популяризират. Тази платформа е изключително полезна и аз смятам, че това е само началото на една по-равнопоставена комуникация. Аз лично поздравявам Хриси от сърце. Днес се запознах с нея. Хриси 100 на 100 ни слуша в момента. Толкова разкошно момиче и според мен много талантливо. От нейно име обаче искам да кажа, че са автори на тази песен, която, част от която сега видяхме с клип. Ангел Проданов, Панчо Карамански и Кирил Димитров. Това са нейни вече приятели, партньори, с които тя е работила и по това парче, което видяхме. Току-що благодарение на тази платформа. На финала какво да кажеш? Ами, аз не знам какво повече мога да кажа. Една дума за Хриси. Видяхте просто Хриси. Тя е човек, който мен лично ме вдъхновява. И във всеки момент, в който почувствам по някакъв начин, че искам да се откажа, просто да се хвана с някаква редовна работа от 5 до, от 8 до 5, сещайки се за нея, през какво преминава и постигайки това, което тя е постигнала в момента, не ми дава сили да се откажа, да продължавам да се опитвам да помагам на хора в нейното положение, в хора в нужда като цяло. Това е което мога да кажа. Просто бъдете хора, всички сме хора, но бъдете малко повече хора. Отваряйте сърцата си, защото не знаете на кого може да промените живота в буквалния смисъл, да му промените живота от много зле до... Не знам. А това променя двойно винаги и нашия живот, когато се опитаме да променим за добро живота на някой друг. Да, промяната е в нас, реално погледнато. Ти много се развълнува, очите ти се насълзиха и аз се развълнувах, защото наистина ти имаш лична история, сега няма време и не случайно помагаш на такива хора. Те са уязвими за едно, но два пъти, три пъти и много пъти по-способни и талантливи за друго. И ни подават ръка наистина и на нас много стабилно в живота. Благодаря ти. Да, благодаря ви, аз на вас искам наистина да благодаря, просто бъдете хора. Благодаря ви и на вас за вниманието, че ни дадохте време да разкажем тази история. Тя наистина на мене много ми хареса, Мариана. Благодаря ви от сърце и хубава вечер нататък. Много благодарности наистина в ефира на БНТ и на предаването България в 60 минути, но няма как да е по друг начин, след като Зорница наистина ни разказа тази вдъхновяваща история. Поздрави на Стан за това, което прави и което ще продължи да прави. И благодарности на него за хубавите думи, които чух за предаването ни. Това е важно за целият ни екип. Да получаваме добра оценка, защото ние всички, репортери, редактори, оператори, всичките тези 10-15 души, които са в колегите в апаратната, всички ние работим за вас, за това да ви бъдем полезни, да ви вдъхновяваме и изобщо да правим деня ви, вечерта ви, следобеда ви по някакъв начин. Продължаваме. Ще има ли прекъсване сега на предаването или... Аха, добре, колегите ми казват да. Ами, значи продължаваме след малко. И накрая ще завършим с нещо много красиво. 5-метрови вълни се издигнаха днес и заляха вълнолома на морската гара във Варна. Това се получава, разбира се, само при силен вятър от север и северо-исток, твърдят специалистите. Най-големите вълни се образуват през зимата, защото тогава има такъв вятър. И макар че много хора не обичат дъждовното време, за фотографите то предлага възможност за красиви кадри. Силвия Русинова отиде на вълнолома с един от варненските фотографи. Любомир Бенковски се казва той.
Здравейте от Варненския морски бряг. Ние сме тук днес да ви покажем красотата на неукротимата природа. Силният североизточен вятър днес вдига морските вълни, които пък прехвърлят Варненския вълнолом. В тези ситуации тук на морска гара идват фотографи, за да заснемат цялата тази прелест. Ние сме днес тук с Любомир Бенковски Бенджи, който неведнъж е заснимал точно тази красота. Всъщност, трудно ли е да уловиш момента на прехвърлянето на вълните на Варненския вълнолом? Аз съм фоторепортер от 2000-та година във Варна и почти всяка година, особено в зимно време, има вълни. Има такива дни с вълнение. И тъй като работя в агенция, гледаме винаги да снимаме вълни, море и така нататък. Заради това идваме тук, когато има такъв вятър, който дига вълни, които прехвърлят вълнолома и снимаме. Сега трудност не може да се каже, че има. Фоторепортерската професия по принцип е трудна. Това не е нещо, което е особено трудно. Има рискове, разбира се, да се понамокриш, да те позалее някоя вълна. Гледаме все пак да спазваме правила за безопасност. Не ходиме долу по вълнолома, където може да те дръпне вълна вътре в морето и не бих препоръчал на никой да го прави. Гледаме да снимаме където изглежда ефектно, но е безопасно. Кога успя да направиш най-впечатляващата си снимка тук? Може би някъде 2012 година имаше едно много силно вълнение, много студено време. Тогава вълнолома се беше обледенил и вълните, които прехвърляха вълнолома, бяха направили една ледена ферия, общо взето. И тогава беше доста ефектно за снимане. Може би тогава си спомням. Днес вълнението е голямо, но не чак толкова голямо. Нека да обясним това. Да, всъщност това е едно нормално вълнение за нашето море. Прехвърля вълнолома. Нормално е. Нищо изключително не е. Но нека да кажем, че все пак е опасно хората да не се разхождат по вълнолома в това време и да търсят чак такъв запалване на този адреналин. О, да. Не бих препоръчал на никой да се разхожда по вълнолома в такова време. Още повече, че имаше преди години такъв случай с деца, които ги беше дръпнала вълната. Опасно е. Всъщност опасно е. Може да изглежда много ефектно и вълните да изглеждат така рехави, но всъщност това е доста голямо количество вода, която ако се стовари върху тебе, може да те завлече в морето. Много благодаря за този разговор. И така, уважаеми зрители, оставяме ви още малко да погледате тази красота, както казах, на неукротимата природа. Силви, благодарим ти за тези кадри и на фотографа, разбира се. Така красиво се разделяме за днес. Наистина човек трябва да има очи за красивото, за да го улови все пак. Иначе то просто минава покрай нас незабелязано и отминава. Призоваваме ви да ни пращате сигнали, не само сигнали, но и идеи за това, ако сте уловили красивото, да ни помогнете да го покажем на цяла България във Facebook страницата ни. Можете да ни пишете и да ни давате идеи за срещи с интересни хора, да ни давате информация за интересни събития, за да става това ваше любимо предаване все по-интересно и по-интересно. Предаване, в което отделяме време не само на актуалното, на това, което се случва в забързания ни ден, но и на красивото, което сякаш остава на заден план, живеейки в това напрегнато време. Хубава вечер ви желая! Среща утре тук, отново в 5.